Здравейте хора, аз съм The Gamer и това е втори епизод на PowerCraft Survival, сървъра ми. Чайте само да кажа. Тук направихме малко тези стъкла. Опа, да събра кожа, 20 дърва, пясък, нали? Макар да е малко. Дай той каза здравей. Опа. Този път не говорим, защото му се е бъгнал микрофона. И пак лаги. Нещо. Този път по-малко лаги. Два реда ли ще се стъклят? Да. Сървър е PvP. Сега не искам да го дръм. Да ходя ли за още стъкла? Дайте ни да ходим. Вау, той бъде събрал тук. А за пясък, той за дърва. Посетете малко искате профила и той има поредица на Сан Андреас, ето той се пише в VBOX. Ето той. Върхим долу на 9.7. Посетите. О, айрон. Супер. И айрон намерихме. Вече може да имаме и ферма. Нали от кофа. 5 и точно още едно, ако беше, ще да бъде супер. Я сам тъй да погледнем. Нито и не трябва. Този ред. Я, сега пък вече нищо не виждам. Сега вече който иска да стане. Не, ще го спра тук. Омага. Трябваше още. Готово. Сега да кажем колко айрон сме събрали. Тук вратичка, ама тъй сега, тъй я влезем. Да направим малко. Нямаме кол. Значи тъй. Дайте още една печка. Така. Тук две легла. Значи сега ненужните неща. Сега сме само трима вече в сървъра. Нали? Аз, Undefined и един шмекера. Ей, чулаги. Овцо! Здравей! Не. Помислих, че сравня. Вау. Бяла дърва. Трябва ли не? Не. Сега. Само да направим една кофичка или... Тук сякаш мина нещо такова. Според мен кофа, ама... Да пишем пак и него, все пак и той играе, нали с нас. Смени ще живее.
Фермичка е моето момче. Добре, кирка ще направим. Сай... тук няма нищо. И сега тъй вземем стъклата и става вечер, отивам да търся богатство. Добре, да ходя да търся да видим богатството. Ах, то са овца мръсна. Да го питам дали е далече, че да легнем. О, мафъка. И как му? Разбра, че някой ще го направи. Сега. Тъй... торчове да бини. Трябва да намерим сега. Не им се хаби дървото за торчове. И кол. Къде го прави той, бе? Той май тук някъде копичка. Копи. Ама е там надолу не виждам нищо. Как не виждаш, бе? Аз виждам всичко. Това са зомбита. Само да видим на петитрето. И той с мене сега ще копа, ама... Идем да съберем малко камък. И сметнете и сега диаманти. Да, тук няма. Малко по-надолу. Взема. Оф, не ще копа, вижда, че няма го или той сега продължава да копа. Вижда, че както и да е, да си вземем пържолките. Първи левел сме. Първи левел е по-левенал. Левел. Нещо намерим. Не. И тук ето тъй. Сега. Да го спрем. Сега да направим горната част.
на къщата. Така. Опа. И тук ли тъй ще се покося? Не взехме. На мене не е. Ейла, почна да лагат тема. Оф. Стига бе. Ти бъгалото. Не, просто много лаги. Ще пробвам само тъй. Ей, не направо. Ма дразни много. Ей, паднахме. Така. Ей, то спък с дървения кол. Не, няма. 17 кол ще стигне. А как ти кола? Да, в нас е този път. Готово. Дали стои в честа? Малко. Тъй тавана ще е. Сега. Тъй. Не. Към 20 сигурно ще стигне. Трябва да стигне. Стана интересно. Само тук много не стана, ама. Така да разчистим. Общата точка е тук. Сега само нещо чай да направим, да правих. Да. Тъй. Не е налеглото. Ето тука. Ето тука само. Не. Не. Чакаме го. Значи, тук е бял дърво ще направим.
И зад кадър сигурно... Зад кадър сигурно ще съберем клай, такова. Как се казваше? Деца правят тухли. И забравя сега. Както и да е. Не. Няма да съм спокоен, докато не разбера какво е. Тук, от уменията съм не читвам и да искам, не мога да читна. Ето. Не мога. Чакайте само, че... Той пък какой е лестан компаратор. Нямаме друг избор, освен че има там. Да видим. Какво беше то? Глина, да. Сега ще уметна, защото тъй дано. И само да направим тавана. Хоп. И хора, това е за този епизод. Коментарите, оценявайте. И чакам само да кажа бъба. И чао!